I'd never been homeless in my life. My husband passed away Christmas last year, unexpectedly, and he took care of me. I didn't work, didn't have to. After he passed, I took all my finances, all my savings, and I paid rent up till as far as I could, got evicted. I was in a car wreck and lost my job and everything. I would probably be out on the street somewhere or in some other camp or somewhere. But I would not be out here, and because I am out here in Satoshi Forest, it's given me a chance to get to medical doctors, to get the documents I need to get on disability. We have mastered how to keep a pot of coffee all day long. Anthony's disabled due to some mental health issues that he's had as a child. He has dementia, Alzheimer's. I'm his full-time caregiver. In Pensacola, Florida, a private nonprofit homeless tent encampment named Satoshi Forest is providing a safe shelter for those who are living on the street. Operating since the summer of 2013, Satoshi has proven that this model can be successful in transitioning people from homeless to homed. I'm going to tell you right now, the community of Mayfair is the lab for this problem for Escambia County. And if we solve this in Escambia County, it will be because of the hard work of the citizens of Mayfair in setting the example for how we Escambians should behave on this issue. 8 acres of private property in the community of Mayfair were specifically purchased for Satoshi's tent refuge. This coexistence has resulted in Mayfair residents opening their eyes and hearts to the plight of the homeless. Because they are compassionate people, to come up with a way that this facility can be can coexist. And if we had areas that, you know, addressed health and safety and were designated areas for people to be in, that had rules, and you know, then people would have that first step. And I think there needs to be way more steps included, because we have a massive gap from street level homelessness to housing. Mike Kimbrell, co-founder of Sean's Outpost and director of Satoshi Forest, has worked tirelessly since late 2011 to provide this first step. Due to lack of private or public funding, Mike has served the homeless community without pay since 2015. In praising Mike's work, Commissioner Underhill has called Satoshi the textbook model for Escambia County. To donate, please visit satoshiforest.com. Здравейте! Аз съм Пламен Андонов, а това е българският криптоканал. Добро утро! Днес е 18 март 2021 година. Преди малко видяхме едно кратко интро, едно кратко клипче на тема Satoshi Forest, основана още 2013 година. Нон-профит, който е с цел да се помага. Името, как да кажа, подсказва за това, че най-вероятно е обвързано с биткоин, защото се казва Satoshi Forest. Това е техния сайт Satoshi Forest, Donating, Contact Us, Everyone Deserves a Safe Place. Satoshi Forest е non-profit. What is Satoshi Forest, като цъкнем? Виждаме тук, от 2013 година са закупили значи те са в как се казваш това? Escambia County, но това е в Mayfair, не Mayfair, как се казваше този щат? Там, където е и столицата на щатите.
Трябва да отворя Google Maps, ще я видя. Но както де, long story short, закупуват една гора и се опъват там палатки. Идеята е да няма бездомни хора, да могат да поне на палатка да спят. И виждаме екзекутив директор, той е Майкъл Кимбърл, Джейсън Кинг директор и един мисли още един директор. Къде се намират? Аз сашим къде е щата, кой е щат е? А, не, в Алабама. Мислих, че е в Мериленд. Не, в Алабама е моя грешка. Или може би... Тук е просто седалището им, където са регистрирани. Да, аз съм мисля точно по-раз да не е там. Не знам както и е. Да. Тази история ми напомня до голяма степен за Pineapple Fund. Който е запознат, знае, те са също нон-профит от един много богат биткоин милионер или милиардер, аз не знам вече, който раздаде много, много, много пари по време на 2017 година булмаркета. И също така, между другото, мисля, че той беше който дари, какво беше, 1 милион, мисля, че на Андрея Сантполос. Така че крипто наистина, как да кажа, дава възможност на хора, които са забогатели, да направят да направят неща, които са искали, но не са имали възможност преди това. Знаете как, нали, това е на Питър Шиф израз, изречение, от него го чух, но много ми се забив главата, то е хората лесно харчат чуждите пари. Казват на някой работодател, що не вдигнеш заплатите, нали? Що не плащаш два пъти минималната заплата или еди си какво? И казват, нали, аз ако бях еди си какво, еди си какво ще я да правя. И той, например, който дава е, добре де, нали, стани работодател, отвори си фирма, поеми риска със собствен капитал, найми работници, плаща им двойна заплата и казва, нали, примера, ако ти си клиент и искаш да купиш нещо, откъде го купуваш? От място, където е най-ефтино, или от място, където е по-скъп. Естествено, търсиш най-ефтиното. Също и при работодателите. Търсят най-ефтиният работник, който би свършил същата работа. Те лесно се харчат чужди пари, много лесно. И някои хора, нали, казват, о, те парите те променят и така нататък. Парите не те променят. Същия си, който си бил винаги, чисто и просто ти дават свободата да си покажеш кой си. Тъй като като нямаш пари, имаш рестрикции и можеш да покажеш кой си. Като получиш пари, показваш напълно цветовете си. Та да, някои хора купуват ламбота, острови и така нататък, други правят се точно форест. Минавам през тези неща, защото днес ще видим пак пред няколко топика на тема Буран. Кой се напуска работа, кой не, снема на втора работа се намира и така нататък. Минаваме много набързо през графките, това е...